Ето така. Как ми се стори, че това е пожар, то било пясък? Зад мен нямаше ли една крава? Умри, ма! Глей! Умри, ма! Ето така. Съжалявам, ако се чува това на клавишите. И аз се напълних с месо догоре. Нож ли? Да, става месо. Добре, значи сега да отиме. Тази планина е просто идеална. Ето я пещеричката. Thank you. Изглежда интересно за експлорване. Ето го и колът. Това е голяма пещера, Един кол, наистина. Продължение. Опа. Съжалявам за мишката, това не е бъка ми, просто когато си сложа ръкава на това и то се пузга в някаква посока, където изобщо не искам. Гадно е, знам, ама ако може го правя, само ако ще купа така мишка в момента. В момента аз съм с така. Вие знаете от кои, от тези деца на лаптопа. И с тях е малко гадно, но знам, ама какво е правя, трябва да си купа една така мишка. Така и както знаете, аз вече съм включил дификулта и не мога да го махнем. Махнал съм и чиитовете. Не съм ги слагал изобщо даже. Така, както виждате, сме кладни. Торч. Светлинка! Говоря малко гадно, знам, защото прегракна съм на училище. Имаме музика и аз се скъсвам да пея. Понеже съм много добър в това. Какво ще да правя? Колко много пържоли имаме, мале. Направо се оплаших. Да, събера малко камък, защото няколко печки. Още един пласт напред и ще спра вече. Ох. Това с мишките обаче вече почва ме дразни. Когато снимам най-много се случва, може ли ми го обясните? Плюскай. Там нататък какво дали е продължение? Сега ще отидем и ще видим. Така. Що бърже? Супер, още една печка. Така, няма само всичките пържоли. Сега в едната печка ще сложа айрона. Тако ще ми стигне за кика и за меч. Торч. И това сигурно е сериозно. Добре, това прозвучава някакво много тъпо. Секунда, само да си взема още една пържолка. Добре, този звук беше малко страскащ. Не игра с никакви модове, защото ми се струва тъпичко. Те най-известните са Herobrine и Slenderman. Аз точно с тях не игра, защото един път като си викаш айде какъв този капа Herobrine, сега като го спомняш ще го пръсна и ти го спомняш, после си кой ма бие, бе? И той ще първи. Той просто е някаква машина то. Аз единството, което не знам за него искам, моля ви се да ми го напишете в коментарите. Той играч ли или това е компютър? Знам, че звучи малко тъп въпрос, ама като не го знам, ако може да ми светните.
Ето трейлерче, давам за една киличица. Те пички агисираме. Някъде на Саша правиме мината, защото чух пещера някъде ето насам. Натам по-скоро. И да навъгън. Става нощ, не още нощ ще стане. Ето тук така да речем. Няма го правя стрибокче нагоре, защото няма смисъл. Само на телефон си удреш главата гърно, но тук не е чак така. И аз нямам торче, нали? О, мъгъл. Опа. О, аз съм миньорче. Та-та-та-та-та-та. Та-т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 а. Копай! Това изглежда малко тъпо, така че може и да превъртите видеото. О, добре, сериозно ли? Преди 2 секунди чух пещерата, тук стане да намеря. Тикука. Обаче намерих айрон, това пак не е зле. И то доста айрон. Айрон, нещо се копа с айрон кирка. Мой си правил. Ма това не означава, че даймонд да се копа с диаманта някъде къде. Е, поне когато го намериш за първ път, но после можеш да го копаш с когато искаш. О, да! Кой си има айрон? Това момче. Аз игра на профила ми, това ми е истинското име, аз тук си казвам геймърското име. Опа.